виж една плоча пред теб да се чупи. Не мога тук. Опа, му просто. Тук да се звънка. Какво си, бе? Тексти ми, чакай, че един тъпак така ме обича, тъпи Силви ме измами, затова се няма сега ще го прибия като нищо. Я ми дай една голденка, взема да прибия това Силви. Така се разбирам. То се дай ми един китстар, бе. Той пак не си как не знае. Стотине и сега ще отине и ще го прибие просто като нищо. Ева на... Това е тъмно. Аз съм бил и питал си, къде ми изкочи тъпото едно и ще ме убие. Често ти казвам, дори значи съм бил и питал шибания Силви как ми изкочи и ме приви. Шибания хакер. Той е шиба на килора. Да, не, кучко гъни. Как ми взе две, бе?